Ще спра вниманието ви на актуалната тема за честността на предстоящите избори. Това е класическа дъвка за наивници, която от президент през депутатите, разни политолози, социолози и прочие ще ви тъпчат в устата, за да дъвчете. Те ще дъвчат и вие ще дъвчете, докато и двете страни се уморят и съгласят, че точно този път всичко е гарантирано, за да бъде честно. Каква е истината? Когато пред очите ви властта се държи здраво в ръцете от базово непочтени хора, в едно с базово непочтените борци срещу тези хора, провеждането на честни избори е кауза пердута. Всички усилия за убеждаване на гласоподавателите ще бъдат превърнати в бързи печалби на милиони евро от доставка на скенери, оптики, нови машини и всякаква електронна периферия, като включим към това оптимизацията на видеонаблюдението, всички видове поддръжки, ангажирани лица и всякакви други дейности, които ще се извършват за гаранция на поредната измама. Милионите към джобовете на играчите от десетки ще станат стотици. Да не говорим, че всичко е измислено и приготвено още преди да се вземе решение за провеждане на нови избори за постигане на стари специални задачи. Кой свали правителството? Винаги някой от ключовите играчи в самото правителство. Ще попитате защо да го прави. Краткият отговор е, че някой от играчите отвътре е нарушил неговите интереси. Точно в този момент, нека го наречем играчът Хикс, стимулира части от псевдоопозицията и тя започва организиране на протести. Уличен натиск. Под пълен контрол на играчът Хикс. На сцената излиза и някакъв президент, който смело дава срок за падане на правителството с вдигнат юмрук. Изпълзяват медиите, платените политолози и социолози, разни медийни врачки и баячки, гладни опозиционни лидери и прочие. Появяват се лозунги, плакати, стиропорени розови прасета в центъра на града, футболни агитки, водени от олигарси на прехода, будни граждани с задължения към заложни къщи, армия от локали, всички със събирателното име Gen Z. И понеже това поколение не познава света без интернет, най-голямата заплаха срещу бунта остава да изключиш тока. Няма интернет, няма Gen Z. Изчезват. И точно това направи МВР. Човекът Хикс спечели. Вие загубихте. Мислете.